Отборът на Локомотив София успя да надделее с 3-1 над Витоша Бистрица в контролна среща, играна на изкуствения терен в столичния квартал Надежда. В 11-та минута след красиво изпълнение на фаул Александър Александров откри резултата. Малко по-късно Мартин Станков удвои. В 30-та минута Стефан Христов върна едно отхвърление за Бистришките тигри, а в последната 40-та минута на полувремето Александров отбеляза втория си гол в мача. Интересното бе, че двете полувремена бяха по 40 минути заради проливния дъжд, който се извива цял ден в София.